Ana, parece que ele vi исполнение того, как я видел. Очаквам удачствения преподавател на Русинския клуб Златните мечки, за да получи грамотата за съществен принос. Вече сте лауреати на второто издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2013. Заради осъществената приемственост между поколенията в вашия колектив, журито ви присъжда и специалната грамота на името на създателя на Балкан фолк и музикални празници Еврофолк Илиян Николов. Заповядайте! Да ви дам и това ни види фолклорното богатство на България. Преди да продължим, вие сте едно от богатствата на нашата страна. Нали го знаете? Журито ви присъжда и златен медал в категорията народен обичай в постановка. Балкански шампион. Уважаема публика, уважаеми златни мечки, вие получавате един от малкото състави сте, в които участват в Балканския шампионат, който получава номинация за голямата награда, за големия златен орфей. Знаете, към него има и премия от 1000 евро, осигурени от организаторите. Заповядайте! Фолклор, не се бъди слъчен бряг. Заповядайте!